Ано, добре, но си била феята на правосъдието да... Имаш право, наистина стана хладно. Може би защото слънцето залязва. Хайде, момичета, не сменяйте темата. Звукозаписна компания, не може да сме шесте момичета от магазина? Не. Радвам се, че получихте договор с Силвърс. Тихо, Арту, успокой се. Здравейте, Уинкс. Небула. Рокси, трябва да говоря с теб. Не ме отхвърляй. Искам да ти помогна. Рокси, всичко